Скъпи, това май е нашето момиченце. Ето я моята бъдеща учителка. Здравейте, родители. Здравей на мама, хубавото момиче. Може ли да вляза? Разбира се, миличка. Оле, скъпи, виж какво примерно дете имаме. Как се сваля обувките преди да влезе. Мозъкът ти трябва да бъде даден за изследване. Той не е за тази земя. Понякога си мисля, че самият Албърт Айнщайн се е преродил в нейното тяло. Как мина днес в училище, миличка? Малко съм изморена, но денят мина добре. По литература анализирахме стихотворение. Госпожата толкова се впечатли от моето тълкуване, че ми каза, че мога да стана писател. По математика реших 27 задачи. Също ни върнаха и контролното по математика. Защо си тъжна, миличка? Какво стана? Защото имам 5. Няма нищо, моето момиче. Ще я поправиш на 6 другия път. Ще я поправя, обещавам. Но като цяло беше успешен и продуктивен ден и нямам никакво търпение, за да видя утрешната училищна програма какво ми е приготвила. Боже, скъпи, се едно слушам себе си като ученичка. Сега ще отида да разпусна малко. Какво ще прави моето момиче? Ще решавам задачи и ще правя презентация на тема невидимия свят на молекулите. Браво, маме, браво, отивай, миличка. До после, мамо и тате. До после, гениална моя. Скъпи, мисля, че този път са кръци вече. Миличка, ти ли си? Кома гледайте като бъдеща ви пенсия, бе? То бившия ми се влиза по-лесно. Как мина днес в училище, миличка? Кво училище, бе? Вие тъпа ли ме наричате? Ама не беше ли на училище? Имам си достатъчно други проблеми на главата. Като например? Първо, свършиха ми цигарите. Иван изобщо не ми обръща внимание. Мария общата е говорила зад гърба ми на другите. Звъннахме да запасим маса за довечера на медии, обаче всичко беше заето. И най-гадното е, че като духах на едно момче от другия клас, разбрах, че спиралата ми всъщност не е водоустойчива. Какво? Класната ти ми се обади. Притесня ли ви тази? Ами не, тя каза, че ти не си държиш. Няма се притесня, тя ще се оправя с нея. Момиченце, започваш доста да Телефон. прекаляваш. Да, майка ще Това е малко. не ми викай. Тихо малко, бе! Казах да пуснете малко! Оф, ко ми звъни тая общата? Ало, скъпа! Какво? Скъпи, мисля, че доста сме я изпуснали. Може да е просто от пубертета, скъпа. Ами ако отглеждаме бъдеща затворничка, кой знае, може и да е бременна. Айде до вечера ще се видим на домашното. Айде цунки по муцунки. Няма да ходиш на никакво домашно, наказана си. Да, много добре чу, майка си, наказана си. Моля, какво каза? Ся, слушайте ме много внимателно да не се налага да повтарям. Първо, наказани сте вие с дъщеря като мен. И второ, ще ходя където си искам, с когото си искам и се прибирам когато си искам. Ясна ли съм? Да, миличка. Да. Хайде, ще отивам да се оправям, аз да не губя повече време тук с глупости.